И това доведе до много проблемите. Започваш да не си добре през деня, боли те главата, не си окей, не можеш да си вършиш нещата, сутрин не можеш да станеш. Ready or not. Here I come. Добре дошли във втора част на Мисли в кухнята с мен Тързийката. Благодаря, че отново сте във видеото. Днеска ще говорим за енергийните напитки. Защото ви разказах в по-миналото видео какво ме доведе до всички мои проблеми, които имах. Ако сте изгледали миналото видео, в което говоря за тези неща. А ако не сте го изгледали, ви съветвам, като изгледате това видео до край, защото трябва да ги гледате до край, аз ви виждам какво правите. Излиза ми, знам ви кои сте. Като изгледате това видео до край, влезнете и изгледайте предишните две видеа, които са отдолу в описанието. Предишното видео е с Киро Брейка, коментираме една много интересна тема. Не е лошо да го хвърлите един поглед на това видео. И по-предишното е, в него говоря за проблемите, които съм имал от енергийни напитки и от други неща и как съм решил да ги отстраня тези проблеми. Обещах ви поредица, ето е втора част. Днеска говорим за енергийните напитки, как са ме повлияли мене, какво съм правил и така нататък. Също, преди да започнем видеото, искам да благодаря на всеки един, който изгледа предишните видеа, на всеки един коментирал, всеки един лайкнал, всеки един хейтнал. Всички вие сте много важни. Опитвам се да говоря по-отчетливо, защото имам много нападения за говора ми. За ваше съжаление, това е YouTube и аз мога да говоря както си искам. Мога да снимам както си искам и го правя с цел да помогна на други хора. Имаше коментари, че ми трябва логопед, имаше коментари от кое село съм, защо така говоря. Аз разбирам да съм водещ по BTV, MTV, колко си дебела, никой не го отрази. Но не съм. Това е YouTube, така че който не му харесва, не е на сила тук. Другото, което казаха ми други ютубъри, ме посъветваха, че трябва да имам някакъв так от началото. Така да здравейте, кошмари, черни, нещо да си измислиш. Разгледах хубаво, защото знаете, че най-добрите идеи се крадат. Разгледах хубаво как започват видеята си други сериозни фитнес инфлуенсъри, на което равнище и аз искам да стигна. И примерно сега ще ви дам пример с Крис Бъмстед, ви го показвам. И докато го гледате, аз си измисля мой так. What is up, YouTube? Сотекерав YouTube. Така, всичко започва по план, по YouTube книга съм изпълнил абсолютно всичко и започваме видеото да ви разказвам за енергийните напитки и главно за кофеина, какво направих аз. Когато установих, че ми се вдига кръвното и пулса, кофеина абсолютно го отрязах. Много хора съм си говорил, с които имат същите проблеми, те казват аз няма как, не мога. Аз мога. Когато ти дойде до главата това нещо, няма какво да направиш. Според мен най-разумното е да спреш. Кофеина в нормални дози, според мен не е вреден, но аз приемах някакви дози, които не мога да се кажа, че са адекватни като цяло. Мога да ви го кажа така ще ви го кажа. Около 4-5 литра кола без захар на ден. Като през нощта не пиех вода, пиех кола. 2 монстъра и няколко кафета, в зависимост какво правя през дена и колко са ме цъкнали другите неща, защото като те изпердаш и кофеина, не знаеш къде си, почваш да събираш погледа, да не виждаш хубаво, може би много хора са изпитвали тези ефекти, което не е много окей, да ги изпиташ. Кофти са. Кофеина си е стимулант, който когато се прекалява с него не е много добре. Това е нещо, което те пристрастява, помага ти, дига ти енергията, чувстваш се по-добре докато го приемаш, затова и те пристрастява. Всяко едно нещо, което прави тези ефекти възможни, както дори и храната, те пристрастява. Затова и много хора не могат да ослабнат, защото изпитват нужда да ядат определени храни, а не че не могат да ядат по-малко. Просто си им се яде дадената храна, която да речем е по-калорична и не могат да спрат да консумират. Дават се за нормален прием на ден, че кофеин трябва да се приема около 300-400 мг на ден, което са в едно нормално кафе
по-силно, което е направено, има 100 мг. Де факто 4 чаши кафе на ден. В енергийните напитки има малко повече кофеин, като в България на самите енергийни напитки на повечето не пише колко е кофеина, поне така мисля. Аз на тези, които съм гледал, примерно на Монстъра, който пиех, съм проверял в интернет и пише, че е 160 мг. Като на самото кенче не съм видял да пише милиграмите, както и в колата, и в пепсито. Аз съм си ги проверил от интернет. И тези неща, които ви казвам, реално са проверени от интернет. Дали в България са така нещата, защото знаете, че винаги може на някой да му отплесне ръката за чувалчето, докато е сарал кофеина. Тук в България има такива практики, като се правят някакви неща да се позасилват, за да действат повече и да се продават повече. Не мога да ви кажа, казвам ви това, което съм прочел. В половинка кола има 100 мг кофеин, което се равнява на едно кафе. В половинка пепси мисля, че има 70 или 80 мг, ще ви излъжа, по-малко е в пепсито. Това е много важно да се знае. В зеления чай също има кофеин, не знам колко е, не съм и търсил, честно казано, защото започнах да го пия от сега, отскоро. В другите енергийни напитки пак има около 120-140 мг, повечето толкова съдържат. И май са това нещата, които аз лично съм приемал. Проблемът беше такъв, че когато приемах толкова големи количества, аз може би съм стигал над 1 грам кофеин на ден, което означава, че еквивалентът е над 10 кафета съм изпил, с едно всеки ден. Започнах да не мога да спя. Спях примерно 3-4 часа съм заспивал и това доведе до много проблеми, честно казвам. Започваш да не си добре през деня, боли те главата, не си окей, не можеш да си вършиш нещата, сутрин не може да станеш. Когато реших да спра целият този кофеин, отначало, нали, първите 10-15 дена, то всеки един наркотик, който спираш, си е кофти. Се чувстваш се по-зре, но все пак аз бях мотивиран, защото нямах избор. Въпросът е такъв, че тук не ставаше вече дума дали имам енергия или не, или как се чувствам, че исках да се оправя, защото се случваха неща, които не са окей. Спрях да го приемам, нали, тези дни, се адаптирах се в тези първи дни, в които спрях да го приемам. След това започнаха нещата да се подобряват значително. След като вече минаха тези като абстиненции, които изпитваш към това нещо и свикнеш без него, започнах да заспивам в колкото си искам часа, започнах да ставам в колкото си искам часа. И така изкарах може би 5-6 месеца, като вече реших, че нали, няма проблеми да приемам по-малко кофеин, защото той има полезни ефекти върху тялото, помага за доста неща, но когато се приема в нормални количества. Всяко едно нещо може да е отрова и може да е лекарство, в зависимост от дозата. Така е при храната, така е при напитките, така е при всяко едно нещо, което може да приемаме в тялото. Трябва да е умерено по това, което се дава за самия продукт. Когато прекалиш с това нещо, не е окей. Идеята ми е такава, че аз при тия количества от кофеин съм бил 100 кг и съм достигнал до това нещо, така да ми се случат нещата, да ми се дигне пулс, кръвно, да имам проблеми. Представете си сега едно дете, което е 5-ти клас и е забило сламката в един монстър и пие. Ние го коментирахме това в миналото видео с Киро Брейка. Те започнаха да ни нападат хората. Ние го говорим за добро това нещо, не е за лошо. Значи ако искате вие на вашето дете си, му дайте една сламка и монстър директно, даже му направете кафе сутрин. Най-добре, по-полезно. Аз съм решил за себе си сега, че започвам да вкарвам кофеин, но правя така. Всяка сутрин, когато имам нужда, не всеки ден, когато имам нужда, изпивам нещо кофеиново. Да речеме зелен чай или една кола без захар по половинка, в половинката има 100 мг кофеин. Или нещо от този тип, или едно кафе. Въпреки че не съм много голям фен на кафетата, едно кафе. Изпивам само това нещо сутрин, когато стана, когато имам нужда, защото този продукт те кара, когато го приемаш, да искаш още и още. Това е продукт, който се насища организма и иска, за да го усещаш, да се дига дозата. Затова аз го спирам периодично, за да нямам нужда да дигам дозата. И за да не се достига пак да имам проблеми с пулса. Проблемите с пулса, не ме разбирайте погрешно, те не идват директно само от този продукт. Идват от комбинацията, която се е получила. Когато пиеш тези неща, адреналинът се дига, превъзбуждаш се, не можеш да спиш, почваш да се стресираш и оттам пулса ми е започнал да се дига. Това е абсолютно от стрес, не е от
даден продукт, но този даден продукт е довел до този стрес според мен. Нещо, което не говорих в миналото видео, защото ви казах, че няма да има време толкова много неща да говорим, защото са много нещата, които искам да показвам и да помагам на хората. Затова аз съм си направил тази система, която ви казах. Приемам кофеина така. Ако и има много големи подобрения. В абсолютно всяко едно нещо, всеки един показател се е подобрил. Имах холтер преди 2 месеца, на който се беше получила една криза през нощта, разказах ви, 142 ми беше станал пулса през нощта. Сега, след една седмица пак ще отида на холтер и ще сравниме какво се е случило в клип, пак ще ви покажа всичко, защото ви обещах, че ще ви показвам абсолютно всеко едно нещо, което се случва. При храненето, какво съм направил, също ще ви показвам, защото ви казах, че аз сега в момента пазя режим, за да свалям теглото си, отскоро тренирам реално, малко по-бавно ми се получават нещата. Ще ви покажа и това. Пак ви казвам, благодаря на всеки един, който е изгледал клиповете, който ги е коментирал без значение по какъв начин, който ги е харесал и който ги е споделил. Защото това ми помага на канала много. Аз съм благодарен на всеки един, без значение дали е хейт или не е хейт, той ми помага. Така че ви благодаря. Надявам се и аз да съм ви полезен с информация. И пак ви казвам, по темата имаме видео и с килобрейка, което е отдолу в описанието. Може да влезнете и да го изгледате. Също така и да видите първото ми видео, което беше преди видеото с килобрейка, в което ви обяснявам какви са ми всичките проблеми, за да видите за какво може да очаквате напред да се снима в канала. Днеска видеото е малко така не съм комичен, няма как, не знам как да направим комично да звучи нещо с пулса. Важното е, че сега съм го изконтролирал, мога да тренирам по-интензивно, ще ви показвам и тренировките си, мога да се храня както искам. Нямам никакви проблеми, мога да правя кардио. За момент съм изчистил много от проблемите. Ще ви покажа и добавките, които пия, най-вероятно в следващото видео. В следващото видео искам да ви покажа тестостерона, също ми беше нисък, нещо, което не съм ви казал. Беше ми с 2 единици под нормалните нива, които се дават. И искам да ви поговоря за това нещо. Аз го поправих, ще разберете как и какви са ми нивата в момента в следващото видео. Благодаря ви, че бяхте и в днешното видео и ще се видим следващия път.